Я кажа ти, Юли, къде сте? Юли? Юли? Къде сме? Къде се намираш? Къде се намирам? В Филиповци. Викам, че в Филиповци. Крисо? Кажите бе, ташката баща. Я застанете за снимка. Я гледате на тук. Документирано е как пада. Кажи ми само, нали може с толкова купа? Може? Ама ти какво знам? Той само Хайде, бутни го пак. Добре. Я гледате на тук. Я гледате, Юли. Крисо. Наси, остави го нас. Какво бе стана ли? Пише Connect. Не, но интернет. Той трябва да е бърз. Хвани го за ръчичка, Юли. Хвани го за ръчичката. Май, чакам си. Прилеп! Прилеп! Тук па няма и един прилеп. Какво става? Ето и с какви големи прилепи. Като гълъби проличат. Птици, не прилеп. Я застанете тук. Се обърне. Я ходите. Юли, Наси, ходи. Там застанете да ви снимем с по-готино. Айде. Айде, Юли, ходите там. Дръж го, Юли, хубаво да не падне по камъка. Усмивка, Наси. Айде, обърнете се сега. Сега искам усмивки. Крисо, Тук, Криси. Крисо. Ама, застанете по-близко да. Я по-близко да се. По-близко, вие стено сте чужди хора. Иска да седне Не на... се бой, той ще се подпре там. Я гледате. Я. Обърнете се сега. Покажи се, бе, Криси. Криси, гледайте. Обаче Наси се срамува от тях. Гледай, някой светеше там. Там какво има? Мечка. Мека пещера. Може ли телефон? Телефона. Искам да видя. Не. Нищо няма.